Продължавам го, защото нещо беше бъгнало. Трябваше да го правя. И тъй. Сега ще... Чакай бе! Стане от леглото! Начавам да спия на лудото. Горното и тук. И това. Поне тук няма овце, които да блеят. Не са чак толкова наблизо, че да се чуят как блеят като чудовища. Чак като чудовища, пък като нещо чудато. Това тук е жалко, защото ще бъде само за двама на място. Тук ще бъде за... Не, има място за трима. Чакай, това ще го разделя някак си така. Не. Тук се сещам какво трябва да бъде. Да се плаща за парко място. Хоп, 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 хоп. Така. Хоп, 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 хоп. Това само ще направя, да не пропадне някоя кола. Хоп, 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 хоп. Сами така, като не са си в еднакви размери. Май са. И тя още е много въпче. Май така ще е по-добре. Не. Те както ме мамят са пълни издънки. Те блокчета, които ме измамиха. Са пълни издънки. Не знам защо ми е толкова много да правя. Но не знам защо ми е парко място, като тук само ти бюджерци не карат коли. Ти бюджерци не карат коли, така че няма смисъл да ви правя парко място. Иначе ще да е много хубаво, ако те можеха да карат коли. Но това го правя само общо. Като и потрябва на тези жерти, не ме бърка. Ето така ще направя. Добре, мисля, че това е направо вече прекалено. Така и така. Толкова са достатъчно. Хоп и хоп. Нека да не съм се издънил пак. С тези блокчета, които те ми издънват, не аз. Хоп, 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 хоп. Тук сложих Чери Браун дървета, че да си добавя с великата Чери Браун кула. Тук пък други дървета. Тук пък си обикновени пак.
Тук не ми е нужно да го правя като парко място, защото да си има покрив. Паркото място не е нужно да има покрив, както и няма да има. Защото не е нужен, няма смисъл да има покрив. Тук не вали сняг, тук е само дъжд. Тъпно ще изплакне прозорците това дъжд. Говоря за Майнкрафт, ама айде ще му направя. Ще стане малко зловещо. Ама няма да е. Добре. Вече си махнах нея да на вълна. Тъй, че аз вече ще започвам да си търся материал, от който ми е нужен. Открих ги материалите, които са ми нужни. Това тук ще бъде actually. Там ще оставя един тивджер. Сам самичък. Той натиска тази ръчка. Тя седи. Тей. Хоп, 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 хоп. Тук съм събрал да си сложа оградки. Вериги чак няма да има. И тук ще сложа оградка, защото някой иначе може и така да мине да си вземе място. То няма да бъде честно. Просто тивджера ще го влюби. Чакай, няма да бъде така. Ще бъде така, няма да бъде пълна издънка това тивджер. За всички останали сели. Чакай, толкова вече ми е достатъчно. Той няма никога да излезе от работа. Без моето разрешение. Нищо за ракетата, тя без това не лети. Иначе можеше да литне един ден. Само и трябваше един тивджер, който може да я контролира. Само да не ми се спомни да тивджер, защото това вече ще е проблем. Защото ще избяга. Добре, трябва ми редстоун. Сега ще си взема редстоун, както ми трябва. Така. Хоп, хоп. И хоп. И все едно това ще се отваря.
Добре, сега да остават типчер. Добре, сега, ето го. Той няма как да избяга. Толкова е жалко. Няма и оттам да бягаш. Ти не можеш да чупиш една ограда. Иначе цял век ще я чупиш. Дори че ти си безпомощен. Срещу тази е велика за тебе ограда. С теб ще е велика, ама не е. Чакай, бе, тук не ми е нужно. Там пак... О, чакай, бе, аз имам типджер тук. Разбрах, не ми е нужна ограда. Сериозно, пак ли е учител? Вече май само те типджери искат да са учители. Няма да е клетка на папагал. Добре, не знам дали ще ми се получи точно. Май точно ще ми се получи. Аз събрах и тези оградки. Добре, поне ще работя през нощта. Трябва ми отваря за нощно виждане. Нощно зрение. То баш 8 минути. Велика чери брам кулак. Просто как го изхвърлих? Как само го изхвърлих? Просто кажи ми как го изхвърлих така. Потресен. Аз го изхвърлих потресен. Добре, това ще бъде и така. Няма да бъде така, а пък по друг начин, който малко е смешен. Понеже му трябва и бял. Не съм се погрижил чак толкова добре за това. Парко място. Сега ми трябват бели блокчета. Няма да използвам сняг, така ще пропаднат просто. Поне аз имам типджер компания. Дори забрах, че тук са ми е белите блокчета. Типджер няма защо да не си охранител на паркоместата. Натискай поне ръчката да се отваря. И затваря, дори че това няма да проработи. Какво? Сериозно ли? Аз не съм слагал това дърво. И мейковцата го е сложила. Тя се призна, тя не е била. Ама е била. Тя беше най-близкото чудо. Което ми беше срещу очите. Типджера няма как, защото той няма как да се освободи. Покупцата има как да мине. Потресено. Да падне тук и и да отиде там на парко място. Тъпно ще си е заела. Тъпно ще си заеме. Тъпно ще си заеме парко място.
Да, тя най-вече ще си го е. Ама аз вече ще го взема. Благодаря за парко място ти, овца. Не знам защо са ми само 2 животни. Аз мисля пък, че те са ми достатъчни. Не ми се махат толкова много блокчета, така че ще го направя до тук. Понеже това животно не е чак толкова голямо. На камилата може да изложа седло. Ама няма. Иначе може да изложа конска броня вместо седло. Конска броня! Иначе как може да я сложа? Иначе ще бъде бронеста Камила. Конниска бронюшка Камила. Или по-лесно да се каже си е друг начин. Но сериозно ли бе? Кой от вас сложи това блокче? Кой от вас? Никой. Ами значи, че всички трябва да ви убия. Или този селянин. Там аз го помислих за стиклен фенер. Тази крава го е сложила това блокче. Признай си, нали си ти? Добре, чао. Чао. Демек си искала от 2 чао-чао. Да каже и тогава ти да изчезнеш. Демек това си искала крава. И да ми дадеш XP. Не крабшки неща там. Пържолки и кожа. Дори не ми е нужна кожа, защото аз имам кожа на броня вече. Не умена пък в инвентара. Ето цялата кожа на броня. Демек дори не ми е нужна. Добре, казвам чао-чао на дървета, чао-чао огради и чао-чао. Чакай, обърках реда и. Чао-чао дървета, обелени дървета, чао-чао вериги и чао-чао огради. Само им бях объркал реда. Това не си проблем. Добре, идвам тук за блокчета. Чакай. Хоп. Аз през това може да помисля дали съм избрал правилните животни, защото аз съм сигурен, че съм ги избрал. Айде отидете си там, хужа и пържулки. Там да си живеете. На пустоща. Хубавата за ваш пустош. Аз пък никога няма да отида в пустоща. Но освен ако не ме спални там. Там аз ще изтърся нормален байон като това. Не ми говоря за и това тук. Ми говоря за това скапан байон. Просто тук само ще... Те не са се спалнали нито един път, бе. Те почудо. Тук този тибиджър ще дава билети. Там ще бъде изкуствената трева.
Тук ще е изкуствена трева. Няма нужда да е от дъски. Защото не ми се троши целият пот. Не, свършваме. О, спасих се. Как един път пък тази отвара ми свърши няколко дена и не беше свършила. Ще ми хареса, ако това си е изкуствена трева. Ще може да сходи и бос. Тъпно ми пък и ще си в зоопарк. Там пък ще ти откраднат обувките. Ще ги закарат на обущар, който ще ги направи на други обувки и така няма да има логика. Ще е някакво, освен само да ги изнуди. Тят. Да ги изден този тибиджър, само да я открадне обувките. Тибиджъра после да го следват, после да го арестуват другите тибиджъри, само да го мрънкат там в затвора. Който 100% ще бъде мрънканият затвор на тибиджърите. Защото те не спират да мрънкат. Само мръм и така. Като е нужно, като аз не го издавам правилно, трябва да сгарам прито. Е така. Добре ли си? Разбираш ли ме? Това ще го приема за него. Или да, не знам. Той както реши, ама ще го приема за да. Може... Казах ти да спреш да ми говориш. Това явно е да. Понеже ти не ми беше отговорил. Колко бързо стана сутрин, бе. Аз се изненадах само заради тази ограда отваря. Ето го един кабъпстон. Добре, забравих си лампи да си взема, иначе само ще да си взема изкуствената трева и да слагам животните. Дори, че на животните и трябва изкуствена трева. Като хич не се съобразих с тях. Айде, ще изложа една изкуствена трева и на тях. Иначе те ще омазят за минута. Че да не си обелят крака и после аз само да идвам да съм изпешното. Дори, че може да повикат тибичър вместо мен. Иначе аз няма да ви обърна внимание. Иначе само ще ги оставя те сами да се оправят. Защото те не са мои домашни любимци. Само ги сам тук. Понякога не различавам тревата. Изкуствена трева с истинската трева. Ако ги сложа. Значи тук може също и да се първи с обувки. Или е така. Бос. И така. С и такива бели чорапи. Дори че е смешно да се върви само с сини чорапи. Ако е нужно, ще покажа дори и гащите. На героя. Тук не съм сложил нито едно блокче, бе. А пък и тук бях сложил много. Добре. Може и да покажа, че може и дори и по къси гащи тук да се върви. Защото тук си само лято.
Нали слънце? Нали слънце? И сега идвам при тебе да те набият по... Чакай, аз нали мога да го застрелям. Не го оцелих. Оцелих слънцето. Почти май не му взех демидж. Дори не му взех демидж. Ето дори може и така по къщи гащи. И така може дори по къщи гащи. Дори че тук винаги сам съм седял да се спя. Това просто какъв звук изда. Добре, тук вече дори не ги различам кое е клетка, кое не е клетка. Добре, сега време е за животните. Дори няма смисъл да изслагам лампи при тях, защото те просто ще ги изгазят. Бой! Само те ще ги бият, лампите ще ги бият. Добре, сега ще започна от първото, което ще бъде лама. Ето тук. Това би трябвало да е яйцето на ламата. Да, яйце на лама е. Добре, толкова лами вече са ми достатъчни. Чакай да сложа по едно седло, защото някой може да поиска да отиде да ги язде. Ама без тивиджера, иначе ще го убия напълно. По-скоро ще го смажа от бой. Какво? Накараме да ти щупя блок ли бе? Лоша лама, лоша. И там ще сложа и едни прасенца. Да си имат компания. Че да може и да се яздят. Че не само на варца на ламите, къде там може по двама. Ма на ламите, ама с прасецата е различна работа. Не знам, защо да си махнах седлото. Пък имах толкова много място. Чакай, това би трябвало да е лама пък. И аз да съм ги изгрешил. И това там си е лама. И тогава какво е това? Бяла лама. Абсурд. Абсурд. Не ще бяла лама тука. Чакай бе. Аз сложих нормална лама вместо прасе. Дори че може да си взема прасето. Прасчо. Ела ми тука, ламо. Ядене на прасенца. Дори тук може да идва някой с пушка да ги стреля. Ще си вземи малко обяд от зоопарка. Дори че ще е незаконно. Охраната веднага ще го уби. Не, защо стана? Охранният типджер ще смажи това, който искал да се вземе малко вечера. Дори че оттам може да се вземе вечера. Ако искал овце, там няма овце. После ще ги сложа. Дори че не е моето задължение, те могат да се пораснат. Добре, има ли прасе без седло? Някой? Ще надали да си има седло? Никой. Добре, довиждам. Сега ще си сложа нормални овце. Кит ми сложи. Сложи ми роза, просто ще почна да бия. Без зависи никакви причини. Точно неща роза.
розова овца, защото ги бъркам винаги с прасетата. Абе, как са отишли тея? Тъпи живот. Скоро това може да бъде тяхен епизод. Епизод тъпи животни. Тъпи животни до Валенка. Ти се връщаш или те убия? Май по-добре да те убия. Да те смажа от бой. Не ми се струва чак толкова. Защото ти избяга нарочно. Тук има хранилка за прасетата. Няма да има за ламите, защото дори не знам какво те ядат на Майнкрафт. Защото аз не съм виждал бебе лама. Дори пък какво ядат. Жидината. И няма да те убия. Добро си. Добре, това ще бъде края на епизода. Дори че го казах малко неочаквано. То винаги така го казвам. Само това ще бъде края на епизода. Ако ви е харесал, се отцекнете 2 пъти на екрана или просто насистете един лайк. И продължайте натам и се абонирайте също, ако ви е харесал. Така, довиждане до следващия епизод.